Здравейте, приятели! Още малко! И отивам в Мегамол! Вижте, какво е усещането! Мегамол! Добре, приятели, отивам! Днес е 26 февруари! Църни загомезни! Както знаете, днес се иска прошка! Еми, приятели, какво да се прави? А пък днес има гейминг събитие! Абе, прощавайте! Днеска не успя да дойда малко така сутринта. Ама все пак съм тук, а? Така че, така, успяхте ли да се простите с хората, които най-много обичате? Айде да се живо здрави, нека си правя селфи с Вола. Айде, как сме? Ми добре сме. Как да е? Направо сме готови. Първо правило. Винаги бъдете мощни. Второ правило. Винаги бъдете готови. Трето правило. Винаги, когато става дума за Ето, така че продължавам напред и нагоре. Ще направя селфи видео с тази хубава саксия. Няма как да си направим селфи видео. Как си бе, приятелю? Добър, кой си да подобиш? Аз отделям тебе. Ела да си кажеш, приятел, ела, че сме мощни. Здрасти. Кой ще да подобиш ти, приятел? Искам да поздравя мама, тати и всички геймери в България. Живи за приятелю. Си. Чао, продължаваме. Ето другото, я ще играя. Добре, добре. Какво ще играеш? Ами, FIFA турнира. Да, който днеска не е играл. Има такъв филм даже. Анимационен дете първо. Как си ти? Тесно, подавявам те. От детски са ни загубени, кой ще се запустиш тук? Няма как. Те и аз така. Кога си на събитие? И така, продължавам, защото сме мощни. Айде, продължавай да четеш. Може да сте четеш. Айде. Ти знаеш къде се намеш. Така, когато си на събитие, първото нещо е да се радваш. Второто нещо е да знаеш и да се усмихваш. А пък и колко хубаво е за това. Да, вчера също имаше FIFA турнир, но пък днес пожелавам успехи на тези, които са днеска. Тяло, са живи и здрави. Както виждате, фермата гейминга тук, ръце кот. Я ви тук много и така интересни неща се случват. Конец само. Конец само. Елата на тези фермата, които са тук. Това е ново нещо, което е интересното. Сега ще спрестим си. Привет, приятелю! Как си? Добре съм, Батя. Много срадвам те видя. Кой иска да подобиш? Сериозно? Кой иска да подобиш специално? Много здрави за тебе, приятелю! Днес ще страни загубезни. Ти си с някой свой приятел. И за своето семейство. Да се живи здрави всички. О, Марти! Здравей! Давай, ти си покажи. Давай.
Значи вчера бяхме моите приятели и казах много ползи на Марти цяло. Да. Не виждам вече на втория ден. Как ти е, Марти? Еми, айде за много години. Да си жива и здрава. Жива и здрава. И че по други твоите приятели, което няма да как, всички малко хайде. Тя е по-добре. Които изтъкват другите игри. Така, така, като се готим, трябва да сме мощни. Е, казваме тук другите мощни фенове на своята любима игра, която играем от доста време. Това е нагоре за вас, приятели. Ела да си тук, подавявам ни. Как е направете за вас? Днес като продължаваме на всеката своята любима игра. И продължавате да ходите на събития. Вие сте номер едно. Е, това трябва да се знае. В това момента на Гимика сте номер едно. А по кой съм аз? Аз съм Дан Девесло. Булгар, който покъпя всички фенове на Гимика в България. Е, това трябва да се знае. Супер Мегатон 90, там ще се видиш. Защото това сме хората, които обичаме Гимика в България. Това е нещо, което трябва да кажем и да се радваме. Продължавам голямото настроение тук в Мегамал. Е толкова голямо настроение. Поздрави за вас Next TV, Playstar, големи пичове. Але! Да са живи и здрави, продължавайте да се радвате. Тука, моя любим и мол от мега мост, с толкова хубави работи. Ти имам как да се радваш толкова готино. Викавайте нещата първо започват, защото трябва да се радваш. И да продължаваш да покъпиш това, което обичаш. И да се радваш. Защото няма какво да се играеш в твоите любими мол. В твоя любим мол. Мега мост. Така че това е усещането, когато си на събитие. Усещане, което винаги съм го създавал и се радвам. Така че, когато си на събитие, вече знаеш какво да чака. По-късно очаквайте доста от видеята. Но и вчера ще ги събрана в едно. Видите какво е усещането. Видите голямото настроение. Те пак, когато си на събитие, се радвам супер готино. Аз се радвам, че тук има фенове. Стратегията, която може би трябва да е малко дефанзивна. Ело, приятели. Ако сме много добро, ще и работа и да се работи. Така че... Да, виждам, че грешата е напичена на Макс. Ще има бой тук. И да, действаме. Червени картони, пожалуйста. Ще са готини. И продължавайте да покъпяте това, което обичам. Са готови. А пък аз винаги ще ви покъпя, което винаги ще ви покъпя. Ело, ти са феновете, които така се чуват и се радват. Те са тук. Пай се за вас, приятели. Не е много бързо, вие жирам, а чупи краката. Обаче е сам също. Тук има и коментатори. Тук. Това е към фибата. Това е към фибата. Съравнявам с Арсенал. Събирана сега обаче. Отново да ги не спасява. Тук има даже коментатор, да видиш. Усещане като за Томо. Усещането е супер готов. Погледнете само какво е усещането, когато си на събитие. Явиме, а така. Минаваме така, минаваме централно. Централно поле, нямам се. Така, централно за поле минаваме, за да покажем какво се случва тук.
Гвертало, тесване. Вижте как се играе. Е така се играе в мола. Вие сте тука, вие сте работе. Получавайте. А така, трябва сме готини. Трябва сме мощни. Ей, приятелю, ела да те покажа. О, как ти е, приятелю? Я ви разкажи какви игри може да играеш. Сложено ги, сега го работим. Ни ви драв. Те ти ще видиш. Той е много готин човек. И така. Пак вам си на събитие и заравиш. Чикача. Днеска. Си живи здрав, приятелю. Поздравявам те. Кой иска да поздравиш? Здрасти. Кой иска да поздравиш специално? Майко. Браво. Майко. Си живи здрав. Как и ти, как и твоите приятели. И... Сериозно? Да, да. Нас е четвърто. Браво. Коя е била първата игра, която си играл тук малко? Това е новата тенденция с играят игри. Ако ви си навиха е за начина по който се правят събитите по България. О, приятелю! Здравей, как си? Сериозно ли? Ай си ти тук. Какво игра? Какво игра? Игрите в Мегамол. А феновете получават голямото настроение. Лайн, усещането, когато си на събитие. Когато знаеш и можеш да постигнеш много неща. Ето ги феновете, е да ги погледахме малко. Ела, приятели, ела, да ти казваме нещо. Ела, стържи ми здраве. Не се притеснявайте.
Ево, ево, да сега ви покажем и тук е страховете фенове, така ще покажем как играят, се рават, заслужават лайк, че са тук, не се притеснявайте от Дан Невесело. Винаги когато става дума за Дан Невесело, винаги става дума да ви покажем какво случва. Я ви какво случва, охо, жители. Бяло настроение днеска. Отвърваме си кърси тук, ей, леко. Което само какви неща, какви технологии, какви неща ги има в мъгъл. И да видиш кога си мощен. Ей, давай на тебе, приятел. Ей, днеска си много мощен. Така ти искаме. Така трябва да бъдат всички фанове. Така. Кога си? Ооо, Вики! Кога става, бате? Добре, аз сега ти викам Вики, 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 Вики. Ами, какво ви казвам, че... Абе, Берлани ще перси вил тук, бе. Да, беше перси тук. Да ви кажа, утре от 1 часа, бете на вече на Мало. Надявам се, колкото обичат да го изпратиме с любов. И нека да помним с хоро Мало. Това, той ни казал, горе главата и да продължаваме. Винаги с обич. Аз продължавам. А не сме си иска по-друга. Добре, ясна работа. Ще го поздравим специално. Когато си на съмитие, трябва да си готим. Трябва да се отвикваш повече и да се радваш. Така са ние. Кога си път? Днеска са толкова мощни всички фенове. Днеска много е гледания. Всички се едно на кунча PlayStation. И как да се послъпи? Слушай, слушай, приятел. Днеска е денят идеален. Само време да се оправи. Да дойде пролета по-бързо. Време да се потопли. И да се стигнат колата. Може малко да играят и си повече. Моля. Браво. Коя е била първата игра, която си играл? Сериозно? Я да питам на кое ниво сте на покемон го? Браво. Абе, кога ще откажеш тази игра? Чакай. Добре. Добре. Признавам те, никой няма да откажеш. А? Да. Супер! Мегатрон 90! Влези ми си! Казвам се Даниел. Човек, който обича гейминга в България. Супер Мегатрон 90 в YouTube. Аз вчера си гледах. Браво, не си бац. За Мега Мозък би ми имало да... О, много клипове има. Как се казваш? Супер Мегатрон 90 в YouTube. И от най-дените гейминг блогъри в България. Видим, че един бърси тук. Снимаш от това. Действай. Така, това е за сега. Пак ще има вълк.